Здравейте, тук не намерих раницата, която търсих на балкона и все пак ще трябва да правим вечер или поне се опитаме да разгубиме заловеното пиле в Kaufland. И тук стигнахме до така до една интересна случка с... Не, какво ми се викаш на тия? Ядец. Ядец. И тук поне сме двама човека, ядеца е здрав. Ще трябва да се възползваме. Не успя да го щупя, освен това. Да. И сега, каква беше цялата история? За хората, които не знаят какво е ядец и как се прави. Значи, един от вариантите, който ние знаем поне. Който ние използваме, тъй като е по-забавен. И вадите ядеца от задницата на пилето. Да. След което, двамата човека, това ще го чупят. Демонстрация. Да, и след това, какво се прави, мисля, като се щупи? Иска да ти изложа по-бързо. Айде, няма. Така, когато се щупи, това е като един вид хващане на бас. И когато аз примерно подам нещо на Лони, на Емо, той трябва да каже знам преди да го хвали. Сири ще знае, че ще го излъжа. Обаче, ако примерно той забравя да каже знам, аз трябва да му кажа ядец и печеля бас. И преди да щупим яйца, казваме, ако аз печеля, ще ти дам един какво си или ще направя един какво си. Обаче, ако той спечели, ще ни даде на мен нещо друго. Да, иначе какво към вас запазвам това? На какво схващам на вас? Пари или номера? И без това си ми длъжница. Да, последните пет ядеца горе-долу по 10 лет не му ги спотих. Да. И дай измислим сега нещо. Айде, толкова нагаре, бе, толкова нагаре. Добре, с колата ще те водя возя 10 пъти до където искаш. Ако се спече. Ти ще пари за бензина. Е, от мама. Окей. Така. Айде. А ти? Аз? Какво ще направиш, ако загубиш? Ще заведе един път на картинг. Ми, че достатъчно. Добре, то е уровен сега парите. Да. Окей. Айде, чакай само тук така. Значи... Значи, чакай, той нямаше ли имаше някакъв вариант с... Да, а другия вариант е като го счупиме, при който остане тая главичка, той е печелядеца, но този вариант не го зачитаме. Да. Добре, айде. Okay. Е, окей. Okay. Аз ще аз печеля, това е хубаво. Ай, сега ще го фана, на. Знам. Да, и сега цяла вечер трябва, като казвам, начало, просто докато тя не ме прецака или аз няма прецакам нея, трябва да й казвам... Знам, като тя нещо ми подава, това ще е доста често, защото в момента приготвяме вечерята. И ще е абсолютния фън. И така, айде, чао.